Здравейте, приятели! Вие може да не ме познавате, което всъщност е много нормално, защото аз нито съм известен с нещо, нито имам някакви успехи. Но, нека това да не ви спира да направите едно лошо финансово решение още днес. Предоставям ви уникалната възможност да бъдете мой спонсор, в замяна на което аз ще рекламирам вашият продукт върху моят чисто нов 30 годишен състезателен дрифт автомобил. Само си представете колко прекрасно ще изглежда вашето лого, примерно ето тук. Представете си тук Пала Бургер, топ бургери, топ качество, Ергенът 5. Този път с 3 мъже, даже не ни трябват жени. Планета Пайнер, новият хит на Азис, само сега по дискотеките. Може би се питате какви са моите успехи в дрифта до сега. Те са множествени, но ето ви кратка компилация. Ей, то конус е тук, просто му е вах майката. И много още. Каква е моята история в дрифта? За сега имам 2 карания на Сливен, на първото от което вкарах колата в тревата. Какво чакате? Вземете тази невероятна възможност и дайте парите си на мен още днес! Видяхте какво мога да правя? Не чакайте, дайте си парите, аз ще ги изгубя. Може да ми пишете на лично съобщение или още по-добре да напишете долу в коментарите хаштаг спонсорирам, за да знам, че сте коректни и сериозни. Peace out!